януари 2014-2016 година. Казвам се Кирил Клянина, съм началник отдел месо и пчеларство в дирекция за стопански пазарни механизми, Държавен фонд земеделие. Заедно с мои колеги ще имаме удоволствието на днешното мероприятие да ви запознаем с начините на подпомагане по небезизвестната за пчеларите национална програма по пчеларство. Небезизвестна, защото вече 2-3 годишни периода имаме удоволствието да подпомагаме пчеларите в тяхната дейност. На този слайд виждате така най-важната информация по отношение на усвояемостта на бюджета от 2-3 годишни периода. За първия 3 годишен период, 2010, вижда 68% усвояемост на бюджета. И във втория 3 годишен период, 2011-2013, можем да се похвалим с чувствително увеличение на процента на усвояемост на средствата по програма. Тук и в по графичен начин също ще видите информацията, която ви казах. Втория 3 годишен период се отличава от първия с 3 пъти повече бюджет като цяло по програмата и съответно повече ресурс, повече финансови средства, които са заявлени в пчеларството чрез програмата. Националната програма по пчеларство предвижда подпомагане по мерки, които предварително са определени в регламент 1234 2007 година. Това е общия регламент на Европейската комисия. И съответно мерките, които виждате, са предвидени в самия регламент и пренесени директно в програмата. Това са техническа помощ за пчелари, обучение на пчелари, подпомагане за борба срещу варлатозата, подпомагане за подкрепа на извършване на физико-химичен анализ на пчелния мед, подпомагане за подкрепа подновяването на пчелните кошери в общността и сътрудничество с специализирани органи за осъществяване на практика на приложни изследователски програми в областта на пчеларството и пчелните продукти. Още веднъж това са регламентите, на база на които, точно документ на база на който тази година беше разписана новата програма и решението за изпълнение на комисията от 12 август 2013 година, с което решение бе определен финансовия ресурс, с който програмата ще работи в този 3 годишен период. Ето това именно е бюджета по мерките на програмата. За всяка една от мерките виждате бюджета за тази година, за 2014 и съответно в последната колона процента на финансиране за пчеларите. Първата мярка, за която ще ви запознаем на тази презентация, е мярката за подкрепа в борба срещу варлатозата. Виждате на слайда целите, допустимите разходи, допустимите кандидати и критериите за допустимост за финансиране. Като цяло тази мярка подпомага закупуването на препарати за борба срещу варлатозата, които са одобрени съгласно Закона за ветеринарно-медицинската дейност. Допустимите кандидати това са пчеларите, физически и юридически лица и сдружение на пчелари. И критериите за допустимост, може би трябва да обърнете по-сериозно внимание. Кандидатът трябва да използва само одобрените от БАБХ препарати за пролетно или за есенно третиране. За всяко от третирането се използва само един вид препарат за всички пчелни семейства. Използваните препарати трябва да бъдат с различно активно вещество. Количество закупени препарати трябва да съответства на третираните, на брой на третираните пчелни семейства. Съответно, пчелина трябва да бъде регистрирана като животновъден обект и пчелните семейства да са под ветеринарно-медицински контрол. Само тук едно уточнение ще направя по отношение на биологичните препарати, тъй като те съдържат в своите съставки, имат една активна съставка, която е еднаква, но те, когато се допитахме с колегите от Агенцията по храните, те уточниха, че това не е проблем, тъй като количеството на съответната съставка е различно, така че биологичните препарати, които са посочени,
посочени в нашето заявление, не е проблем да бъдат използвани както за пробито, така и за есенно трасиране. Няма да бъде нарушен този критерий на програмата. Финансовата помощ за кандидати с налични към момента на кандидатстване до 100 пчелни семейства е 70% от одобрените разходи, а за тези, които имат над 100 пчелни семейства, е в размер на 50% от одобрените разходи. И до тук при одобряването на разходите, както всяка година, така и тази, ще бъдат прилагани лимити, които са определени и одобрени на работната група управление на програмата, която заседава в Министерството на земеделието и храните. Следващата мярка е мерки за подкрепа извършване на физико-химичен анализ на пчелния мед. Отново виждате целите на мярката, допустимите разходи за извършване на лабораторен анализ на пчелния мед, последните показатели, които са изброени. Допустимите кандидати са същите, както и на предната мярка. Критериите. Кандидатът е извършил физико-химичен анализ на своите партии пчелен мед в акредитирани за дейността лаборатории, пчелина рисковете на кредитни център животновътен обект, както и семейство под тренава медицински контрол. Основен критерий тази година, който е по-различен от предходната, кандидатът трябва да направи анализ минимум на 4 показателя, а това са токсиметилопропорол, диастаза на активност, редуциращи захар, захароза и полет за всяка от изследваните проби. Финансовата помощ тук е 80% от одобрените разходи, като за изследване на всеки един от показателите отново прилагаме лимити, както и при предходната мярка. И най-интересна за пчеларите мярка, мярка Г, мерки за подкрепа в обновяването на пчелните кошки в общността. Целите отново виждате допустимите разходи. Имаме три дейности, както и в предходната програма. Първата дейност е за закупуване на нови кошери, за подмяна на стари негодни или за увеличение на кошерите в пчелина. Втората дейност е разходи за поддържане и увеличаване броя на пчелните семейства. Тук е мярката, по която може да дейността, по която може да закупувате отводки и пчелни семейства. Нови и дейност 3 разходи за закупуване на пчелни майки. По отношение на дейност 1, на слайда виждате 5 комплекта кошери, които може да бъдат подпомогнати по националната програма на пчеларство. Тази година по-различното е, има заложено изискване за материал, от който да бъдат изработени кошерите и размерите на частите и на рамките. Виждате, че всички системи трябва да бъдат изработени от сух дървен материал с дебелина на стените 25 мм, размерите на рамките и дебелината са съобразени с размерите на системите кошери. Ето тук виждате и размерите на частите. За да дам флаг, 12 рамков, 10 рамков и за ланг трудно 10 рамков и парар 10 рамков. По настоящата програма пчеларът може да закупи нови кошери, чийто брой не е по-голям от броя на съществуващите към момента на кандидатстване на пчелни семейства и не е повече от 50. За подпомагане могат да кандидатстват физически и юридически лица, лица, производители с пчелни семейства. Кандидатът може да бъде подпомаган, ако не получава, ако не притежава повече от 150 броя пчелни семейства. Другите пчелари, които разполагат с повече от 150, вече са допустими кандидати по голямата програма за развитие на селски райони. Има и минимум тази година 20 пчелни семейства към дата на кандидатстване. Недопустим кандидат е този, който е получил финансиране по предходните предишни програми за закупуване на общо 150 и повече кошери. И недопустим кандидат е свършил дейности, свързани с производството на кошери. Критерите за допустимост виждате. Налични 20-50 пчелни семейства. Кандидатът заявява за купуване на нови кошери, възмет не повече от наличните. Налични 51 до 150 не повече от 50. Отново изискването, че има да бъде регистриран като животновъден обект, чиято семейство за подкрепа на медицински контрол.
цели ще ми много закупените почки, трябва да бъдат маркирани и съответно наредба 27. Един много важен критерий, който трябва да пропуснем тази година, е към дата на подаване на заявление за плащане, малко закупените почки да бъдат заселени с пчелно семейство. По отношение на дейност 2, кандидат има право да закупува пакети голи роди и отводки с брой не по-голям от броя на наличните пчелни семейства и не повече от 50. Има и специфични изисквания за закупуване на голи роди и отводки от производителите на тези. Допустими кандидати отново са физически и юридически лица, регистрирани като земеделски производители с пчелни семейства. Както казах, трябва да има минимум 20 пчелни семейства в дата на кандидатстване. Не може да купи повече от 50. И недопустими са кандидати, които вече са получили подпомагане по програмата, са закупени 150 и повече от водачи. Критерите за допустимост са както на предходната дейност. Налично 20-50 пчелни семейства, трябва да закупуване толкова колкото има към момента на кандидатстване и не повече от 50. Пчелите е регистриран като и пререгистриран като животновъден обект, съответно семейство са под ветеринарен медицински контрол и наличните много закупени кошери, които са настанени пчелните семейства, трябва да бъдат паркирани съответно с наредба 27. И дейност 3 на мярката. Необходимите разходи са покупка на пчелни майки, регистрирани в областна дирекция за земеделие пчелини, съгласно наредба 47. Списък на такива има на сайта на Министерството. От сайта на фонда има препратка, така че оттам може да видите кои са допустимите производители. За подпомагане могат да кандидатстват отново физически и юридически лица, регистрирани като земеделски производители с пчелни семейства. И има специфика при подпомагане на производители на пчелни майки, производители на отводки. Критерии за допустимост, предвидени до 50 пчелни семейства, включително към дата на кандидатстване. Кандидатът може да закупи пчелни майки в размер не повече от 1,5 пъти броя на съществуващите към момента на кандидатстване пчелни семейства. Предвидени от 51 до 150 включително, до размера равен на броя на съществуващите към момента на кандидатстване и предвидени над 150. Към дата на кандидатстване може да закупи не повече от половината броя на съществуващите към момента на кандидатстване. Отново е необходимо пчелин да бъде регистриран като животновъден обект, семейство са под ветеринарномедицински контрол и наличните много закупени кошери да са маркирани съответно с наредба 27. Финансовите условия по дейност 1 за закупуване на кошери по програмата ще бъдат възстановени 60% от одобрените инвестиционни разходи. За закупуване на нови пчелни семейства 70% и по дейност 3 70% от одобрените разходи за закупуване на пчелни майки. Тук виждате общите критерии за допустимост, като например, кандидатът няма изискуеми задължения към националния бюджет, по отношение на разхода за ДДС, както и до сега. Невъзстановим ДДС се подпомага единствено и само. Така, ние ще се запознаем с тях, те са общи критерии. Това са изискуваните общи документи, необходими за кандидатстване по програма. Заявление за подпомагане по образец. Това е заявлението, което може да намерите на сайта на Държавен фонд „Земеделие“. Вътре документ за самоличност на физическото и на юридическото лице. Удостоверение за наличие и липса на данъчни задължения, издадено от НАП. Удостоверение за актуално състояние, издадено от съответния окръжен съд. Това е за лицата, регистрирани по Закона за юридическото лице с нестопанска цел. Разходни документи в оригинал или копие. Заверени вярно в оригинал от самия кандидат, които трябва да бъдат приложени към заявлението за плащане или заявлението за междинно плащане, които отново са образец на Държавен фонд „Земеделие“ и отново могат да бъдат намерени на сайта на фонда. Сега това е малко
по-подробна табличка по отношение на лимитите, за които споменах няколко пъти, по всяка една от мерките. По отношение на мярка Б, борба срещу вароатозата, има създаден лимит за третиране на едно пчелно семейство до всеки един от препаратите, които са допустими за прилагане съобразно националното законодателство. Виждате ги със съответно лимита, без или с ДДС. Мярка В за извършване на физико-химичен анализ има създаден лимит за изследване на проба мед по всеки един от подземнените предвидени в програма показатели. Като тук още веднъж ви обръщам внимание, че за да бъде одобрен разхода за анализ, трябва да бъдат проведени минимум първите 4 от показателите. По отношение на мярка Г, дейност относно купуване на нови кошери, има създаден лимит за единица кошер от съответния модел и комплект, които подробно са описани. По мярка Г, за отношение на закупуването на нови пчелни семейства, има отделен лимит за закупуване на отводка и отделен лимит за закупуване на голрой. И по отношение на пчелните майки, има лимит за закупуване на една пчелна майка отново с и без ДДС. Тук обръщам внимание на следното. Знаете, че, или може би не знаете, но аз ще ви кажа, че по-голямата част от производителите на нови пчелни семейства и пчелни майки не са регистрирани по ДДС. Което означава, че след като вие закупите от тях пчелно семейство или майка, те ще ви издадат документ без ДДС или така наречената на времето платена фактура. Съответно, Държавен фонд земеделие би могъл да подпомогне този разход единствено и само съобразно лимита без ДДС. Така че в самото заявление ви трябва да сте посочили цена без ДДС, след като закупите съответно отводката или майката на цена без ДДС, след това може да разчитате подпомагане процент от лимита, който е без ДДС. Тъй като самият търговец няма да включи в своята фактура ДДС, което да бъде необходимо за подпомагане. На това място в сайта на Държавен фонд земеделие може да намерите образците, за които споменах, заявление за подпомагане, заявление за плащане и интересна и важна за вас информация, която да подпомогне по-лесното ви кандидатство. Спомена също така и за работната група за създаване и изменение и допълнение на програмата, която се дава при Министерството на земеделието и храните, на която се вземат важни решения в отношение прилагането на програмата. Тази година, за да успеем да насочим финансовите средства по програмата към пчеларите, които реално имат необходимост от това. Съвместно с колегите в Министерството, колеги от Агенцията по храните и видни браншови организации, разработихме критерии за оценка на заявленията по мярка Г или това са заявленията за купуване на закупуването на кошери, отводки и пчелни майки. Идеята на тези критерии е при класирането, което ще бъде направено за разпределяне на бюджета, да бъдат подредени кандидатите не само по време на прием на заявлението, но и по събраните точки по оценка на тези критерии. Тъй като сега това беше, така беше оценено като една голяма слабост на прилагането на програмата, това класиране да се извършва единствено само на базата на времето, в което е прието заявлението и регистрирано ин на заявлението. И това тази година, този критерий няма да бъде от значение. В смисъл, той ще бъде, но няма да е първия и единствен на базата на който ще бъде взето решение и кой да се ползва програмата, за кого да има бюджет и за кого да няма бюджет. Така че разработихме няколко критерия, не са малко,
може тази оценка да бъде максимално обективна и действително финансовото подпомагане да се ползва от пчеларите, които имат нужда от това. Това е нормативната база, на която стъпва програмата при нейното разработване и прилагане. Закона за подпомагане земеделските производители, естествено, Закон за ветеринарномедицинската дейност, Закон за пчеларството, Закон за обща организация на пазарите и всички наредби на Министерството. Малко статистика. До момента по програмата за 2014 са приети заявления за подпомагане на общо 1833 кандидати пчелари. В момента върви процес на обработка на заявленията и надяваме съвсем скоро да започне сключването на договор с одобрените кандидати. След като извършат своите инвестиции и своите разходи, тези, които имат договор, биха могли да подадат заявление за плащане на финансовата помощ, която е заложена в договора. Като заявленията за плащане и тази година ще се подават не по-късно от 31 август 2014 година. Това е срок, който стриктно следим по регламент на Европейската комисия. Тъй като две години подред Държавен фонд земеделие предоставя преференциални кредити на пчеларите, подписали договор по Националната програма за пчеларство, това кредитиране така беше много добре оценено от страна на пчеларите, от страна на бранша и най-вече се усети в усвояемостта на бюджета по програмата. Един вид това беше на много голяма помощ на пчеларите, която доста от тях се възползваха. И тази година също фонда ще предоставя такива кредити. Схемата за кредитиране е вече приета за решение на управителния съвет на Държавен фонд земеделие, още през май месец 2014 година. Разработена е, налична е като информация на сайта на Държавен фонд земеделие, оттам може да получите информация по-подробна. Но като цяло ще се подпомагат кандидати, които са подписали договор мярка Б, пропаднеш товара от дозата и мярка К, мерки за подкрепа, задобява на пчелните кошери за закупуване на препарати, за закупуване на пчелните кошери и кошери майки. Документите за кандидатстване за кредит ще се подават на същото място, където и заявление за подпомагане в областната структура на Държавен фонд за земеделие, в отдел подпомагане с схеми мерки за прилагане схеми мерки за подпомагане, като договорите за кредит ще се сключват не по-късно от 31 юли на текущата година, за да има все пак време да се извърши инвестицията и да се кандидатства за плащане по програма. Тук трябва да знаете, че средствата по кредита се предоставят пряко от фонда, в смисъл не се минава през банкова институция, директно фонда предоставя средствата. След това погасяването на кредита се извършва чрез прихващане автоматично на сумата от финансовата помощ по програма. Мисля, вие нямате ангажимент да връщате, да се разправяте, просто фонда ще прихвани това, което е дължимо. До сега не сме имали проблеми с това. Това, което е необходимо да следвате стриктно, е записано както в договора за подпомагане за програма, така и в договора за кредита. Така че след като вече имате подписан договор, трябва да помислите това, което пише в договора, за да ви е наясно как да изпълните разходите и как след това да кандидатствате за плащане по програма. Много благодаря за вниманието на всички и ако имате някакви въпроси, ще ми бъде приятно да ви отговоря. Ако не, ще предоставя възможността на мои колеги да ви запознаят с другата мярка за подпомагане на програмата и за други възможности за подпомагане на пчеларите като цяло, които са предоставени от фонда. Благодаря ви много.
Не ще представя дали тук ще ми го добрява за откриването. Тук трябва тук. Смисли всичко ще едно на място, няма да я разбера. Тя е съкупност от дейности и мероприятия,
с които се предоставя информация за промоция на земеделски и хранителни продукти с цел насърчаването на тяхното разпространение. Промоционалните програми, съгласно действието на регламент 3, могат да бъдат два вида. Един вид промоционални програми са такива, които могат да бъдат проведени на пазара на Европейския съюз. Също така, те не трябва да бъдат насочени към представянето на определени търговски наименования или да предполагат повишаване на консумацията на продукти с точно определен произход. В промоционалната програма и действията, които са предвидени за прилагане в нея, произходът на продукта може да бъде посочен, когато той е защитен съгласно правото на Европейския съюз. Промоционалните програми могат да бъдат осъществени за срок минимален от една година. Максималният срок, за който се осъществяват промоционалните програми, е до 3 години. Промоционалната програма започва да се изпълнява, когато бъде подписан с Държавен фонд земеделие договор за нейното прилагане. Промоционалните програми се финансират последния начин. Бюджетът, който се определя с решение на Европейската комисия, включва 50% от действителните разходи на програмата за всяка година, които се финансират от Европейската комисия. Предлагащото сдружение трябва да приложи най-малко 20% от действителните разходи на програмата за всяка година. Останалата част от бюджета, която не прилага съответната предлагаща организация, се финансира от Държавен фонд земеделие. Допустимите кандидати съответно за прилагане на промоционални програми могат да бъдат сдружения на производители и на производители или на производители и търговци, които са създадени най-малко 2 години преди подаването за одобрение на промоционалната програма. Съответно, това са производители и търговци, които имат членове с пазарен дял на продуктите, обект на програмата най-малко 20%. И съответно притежават собствено електронно или книжно издание, в което периодично да се отразява дейността на сдружението. Сроковете, в които се подават промоционалните програми за одобрение, са съответно до 15 февруари за промоционалните програми за първия прием и до 15 октомври за промоционалните програми за втори прием, което означава, че промоционални програми за одобрение, които се подават към Министерството на земеделието, се подават два пъти годишно. Кандидатстването става чрез попълване на образец формуляр за заявяване на промоционалните програми в срок, който съответно за първия прием е до 31 март, а за втория прием е до 30 ноември на съответната година. Одобрението на промоционалните програми, които това одобрение се представят вече в Европейската комисия за одобрение, се осъществява от постоянна консултативна комисия към министър на земеделието и храните. И съответно в предложението на промоционалните програми е описан начинът на финансирането. Постоянната консултативна комисия заседава и разглежда предложенията за промоционалните програми, като в срок до 1 юни за трети страни, ако промоционалната програма е насочена към трети страни, срокът е до 15 януари, съответно за втория прием. След заседанието и изготвеното предложение за промоционална програма, министърът на земеделието и храните изпраща вече одобрените промоционални програми към Европейската комисия, като съответните срокове са 30 юни за първият прием и 15 февруари за вътрешния пазар.
след като Европейската комисия получи предложението от Министерството на земеделието и храните на съответните програми, които са представени за одобрение, тя одобрява или отхвърля промоционалните програми, което става с решение на Европейската комисия, и надлежно се уведомяват държавите членки за това дали техните предложени програми са одобрени или не. Сроковете за одобрението са до 30 ноември за първия прием и съответно до 30 юни за вторият прием. За прилагането на вече одобрените промоционални програми, съгласно наредбата, която урежда прилагането на промоционалните програми, трябва да се избере прилагаща организация. Като избора може да бъде следния. Предлагащото сдружение избира организация или организации, които ще прилагат програмата чрез провеждането на конкурсна процедура. Провеждането на избора на предлагащата организация може да бъде преди подаването на промоционалната програма в Министерството на земеделието и храните или може да бъде в срок до 30 дни след одобрение на промоционалната програма в Европейската комисия. След като предлагащото сдружение осъществи етапа на избор на прилагаща организация, министърът на земеделието и храните съответно одобрява или пък мотивирано отказва избора на съответна прилагаща организация. След избора на прилагаща организация се пристъпва следващия етап от процедурата е подписване на договор на прилагащата организация с Държавен фонд земеделие. Като условието да бъде сключен договор с Държавен фонд земеделие е в срок от 90 дни от одобрението на Европейската комисия и съответното нейно решение, с което тя уведомява държавата членка, че съответната промоционална програма е одобрена и за бюджета, с който тази промоционална програма трябва да работи. Договорът се сключва задължително при депозиране на единична банкова гаранция за добро изпълнение в размер на 15% от стойността на годишната финансова помощ от бюджета на Европейския съюз и бюджета на Държавен фонд земеделие. И след като предлагащата организация е открила банкова сметка, която ще бъде използвана единствено за целите и дейностите на промоционалната програма. Начините, по които може да бъде изплатена финансовата помощ за прилагането на промоционалната програма, са няколко. Един от начините е авансово плащане на помощта, другият начин е съответни междинни плащания и плащане на остатъка. Междинните плащания се извършват на 3 месечия, като като бъде изпълнен съответното период от съответното 3 месечия, в срок до 1 месец, предлагащата организация подава заявка за междинни плащания. Плащането на остатъка касае годишното приключване на дейностите и след като срока за приключване на годишната фаза съответно изтече, в срок до 4 месеца, съгласно регламента, който се използва за прилагането на тези програми, прилагащата организация може да подаде заявка за плащане на остатъка. Разплащателната агенция има задължението да изплати финансовата помощ в срок до 60 дни от подаването на заявката за плащане, тъй като това е съгласно това изискване на регламента, с който се прилага програмата. Промоционалните програми, както казахме, са съвкупност от дейности, които се осъществяват с помощта на информационни материали. Информационните материали се изработват по начина, по който спазват изискванията по същия начин, каквито са информационните материали, които се използват при прилагането на мярка А от Националната програма за подпомагане на пчеларството. Те трябва да бъдат представени за одобрение от страна на разплащателната
Пощенската агенция задължително преди тяхното използване, тъй като съгласно изискванията, ако това много добре го знаете вече, тези, които сте прилагали разработвали и прилагали промоционални проекти, също се отнася и за промоционалните програми, информационни материали, които не са одобрени предварително, не могат да бъдат използвани за дейностите по съответно или промоционалните програми или проектите. Всички информационни материали следва да са изготвени по определени критерии, които за националната програма са заложени в наредбата, която се създаде специално за целта. Изискванията за информационните материали, които се изработват по промоционалната програма съгласно регламента, и пък са описани в договора, който се сключва с Държавен фонд „Земеделие“. Каква е целта на промоционалните програми за медпечални продукти? Целта е да се информират потребителите за разнообразието, органолептичните качества и условията за производство на печални продукти в общността. Една не по-малко важна цел е да се информират потребителите за качествата на нефилтрираните и непастеризирани видове на мед в общността. Друга цел е да се помогне на потребителите да разберат какви са изискванията към етикетирането на вида, изискванията на общността си има предвид, както и да се насърчат производителите да направят своите етикети по-ясни и съответно отговарят на тези изисквания. Целта на промоционалните програми е да се ориентира потреблението на мед към качествени продукти и съответно внимание, което да се да бъде именно такива продукти. Също така не по-малко важно е да имаме проследяване, увеличаването на консумацията на медпечелни продукти и да се насърчава редовното приемане на медпечелни продукти и съответно да се привличат по-млади потребители заради изключителните свойства и качества на тези продукти. Целевите групи, към които са ориентирани действията, са потребителите, най-вече хората между 20 и 40 години, също така възрастните хора и децата и лицата, формиращи общественото мнение. Основните послания на промоционалните програми, съответно и на промоционалните проекти, които се осъществяват съгласно условията на мярка А от националната програма, това е информация за действащите разпоредби в общността относно безопасността, хигиената по време на производството, сертифицирането на качеството и етикетирането. Това, което производителите на медите много добре знаят, но все още не се знае от потребителите и целта на тези информационални програми и проекти е именно такава, е, че медът е естествен продукт, че производството основава на традицията и уменията и предлага многобройни възможности за употреба в съвременната кухня. Също така това, което трябва да се разбере, че имаме много широк гама видове мед с различен географски и химически произход от различни сезони. Полезно е да се дават съвети за използването на меда, за неговата хранителна стойност. И това, че е от съществено значение да се осигури опрашването, за да се опази биологичното. Конкретни особености при прилагането на промоционалните програми за насърчаване на производството и съответната консумация на медпечални продукти е, че приоритет става на програмите, които са предложени от повече от една държава членка или тези, които предвиждат действия, насочени за изпълнение в повече от една държава. До 80% от бюджета на промоционалната програма се финансира съвместно от Европейската комисия с Държавен фонд „Земеделие“, съответно, както казахте и преди в началото на презентацията, процентът на финансиране е 50% от Европейската комисия. За останалите 30% Държавен фонд „Земеделие“ осигурява финансова помощ. За предпочитане програмите, които се предлагат да бъдат многогодишни,
и техният обхват да бъде такъв, че да окаже съществено влияние върху пазарите, които е насочен и ориентиран. Всякаква информация относно прилагането на промоционалните програми, съответно и на промоционалните проекти съгласно националната програма за подпомагане за съответния годишен период, сме осигурили на сайта на Държавна фонда „Земеделие“. Както казаха колегите, там са обявени сроковете, съответно имате на разположение документите, които са необходими за кандидатстване. Имате на разположение нормативната уредба, наредба номер 9, която беше приета за прилагането на националната програма за пчеларство. Наредбата, която отговаря за условията и за реда за прилагане на националните програми съгласно регламенти. За всякакви въпроси ние сме на вашето разположение. Можете да ги поставяте от 9 до 5 и половина всеки ден. И каквото ви вълнува като информация и като перспективи, като възможности за участие в националните програми и съответно за националните проекти. Не се колебайте да задавате, като ще ви бъде върнато